Ето така изглежда подготвената площадка. Изравнена и подготвена. Подготвена за действие. Нали, мачо? Тук този лук ще влезе в земята и ще се бетонира. Това е последния лук, който остана да се оправи и да се изведе. Тази вода е някъде на по-ползотворно място. Тук ще се излее една плоча бетонна и пътеката ще дойде ето до тук. И затова трябваше да изравниме тук нещата. Се получи много добре. Това е за сега.